Здравейте, любители акваристи! Все по-често някой от вас ни пита къде мога да видя вашите риби в магазина. Дълго се чудих как да ви ги покажа. Истината е, че ако ги кача в сайта, снимките, които ще сложа там, най-вероятно ще бъдат от интернет и няма да отговарят на окраската, размера или качеството на рибите при нас. Затова реших на всеки 2-3 седмици да правя по едно такова видео, в което да ви показвам наличностите в Куксаква. Ще използвам и това видео, за да помоля всеки един от вас да хареса нашата нова страница, тъй като тази скоро ще бъде деактивирана поради хакерска атака. Линк за новата страница ще оставя в коментарите долу. А сега нека да разгледаме рибите в магазина. Имаме познатите на всеки тернеци. До тях имаме Barbus pentazona, Barbus conchonius и Trichogaster leeri. До тях имаме Barbus tetrazona и Barbus калифорнийски, както и отцветени такива. Тук имаме Scalaria българска зелена, както и черни ножове. Тук са нашите американци гиганти. Имаме големия карибу и темпоралиси. Тук имаме алунокари. Тук имаме африкански цихлиди, Metaclima zebra red и Pseudotropheus demasoni. В долните аквариуми имаме боция клоун. Тук имаме няколко гупи и малко молинези. Тук имаме молинезия жълта и такава, която е черно и жълто. Тук имаме штука хужета. Тук имаме гупи. Тук имаме плати. Имаме хелери. Хелерите са вече едри, те са от малко над месец при нас. Тук имаме неон, диамантен. Тук имаме родостомуси и пийкок гобито. Тук също така имаме и охлювина ретина. Тук имаме лимонена тетра. Имаме червен неон. Тук са ни звездните анцистроси. Ето тук може да ги видите. Тук имаме клиновидна разбора хетероморфа и вишнев барбус титея. Тук имаме син неон и псевдомогил паскай. Тук имаме Ириатерина вернери и микроразбора галакси. А също тук имаме и стъклен сом. Тук имаме микроразбор